Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Добре дошли в моята кухня. Днес заедно отново ще приготвим нещо вкусно. Ще приготвим кюфтета, но не какви да са, а кюфтета от Кипър. Или така наречените кипърски кюфтета, които са все по-популярни. Рецепти за кипърски кюфтета може да намерите най-различни. Аз избрах една рецепта, която на мен така най-много ми импонира. Какво е необходимо за кипърските кюфтета, които ще правим днес? Разбира се, първото и най-важно нещо е каймата. В случая аз имам смес от телешка и свинска кайма, а в рецептите, които гледах, може да бъде само свинска, само телешка, смес, каквато решите, такава може да направите. Другото основно важно нещо, това са картофите. Аз тук имам един доста голям картоф, който ще използвам. След това ще ни трябва яйце, магданоз, лук, препечен хляб. Този лимон ще запазим за накрая, когато ги консумираме кюфтетата. Освен това, като подправки ще ни трябват черен пипер и джоджан, сол, едно яйце, не знам дали споменах, зехтин, растително масло и тук има една тайна съставка, може би затова предпочетах тази рецепта. Това е метакса или бренди. Количество бренди се слага вътре в каймата. Започваме с нарязването на една глава лук. Нарязваме на не най-ситно, по-дребни къщчета. На най-ситната част на рендето настъргваме препечения хляб. Това е настъргания препечен хляб, който получихме, нещо като палета. Сега големия картоф отново на най-ситното ренде. Забележете, скъпи приятели, колко вода се отдели от картофа. Изсипах тази вода, защото тя не ни е нужна, а от стърганите картофи ще изтискам и ще сложа картофи с възможно по-малко количество влага. Постарайте се от магданоза да отделите само листата, защото кюфтетата ще се пържат сравнително кратко време и за това време, ако има дръжки от магданоза, те ще хрупат, няма да могат да се сготвят. Слагаме магданоза. Количеството магданоз всеки определя сам. Продължаваме да добавяме останалите съставки. Който иска, може да сложи още някакви подправки, ако обича, който не, това, което е по рецептата. Накрая слагаме и хляба. Дори няма да го сложа целия, за да видя как ще бъде сместа. Задължително растително масло, 1-2 супени лъжици. Това се прави с цел сместа, когато се пържи, да не поема от олиото. Накрая слагам солта и това хубаво бренди метакса. И разбърквам сместа. Ето, скъпи приятели, така изглежда каймата за нашите кипърски кюфтета. Съветите на майсторите на такива кюфтета са различни. От 30 минути до 24 часа да се изчака да се овкуси каймата. При мен в момента е късно вечерта, така че ще оставя в хладилника до утре тази кайма да се овкуси и ще продължим с пърженето на кюфтетата. Преди да изпържим нашите кипърски кюфтета, искам да ви покажа една много бърза салатка, такава каквато я предпочитам аз. Вижте как слагам листата преди да ги нарежа. Салатата предварително измита. Едното листо слагам в едната посока, другото в другата. Ако има малко завехнали крайчета, ги махам и така нареждам листа колкото желая. Така, след което навивам на руло всичките листа и с остър нож режа много тънко, като спагети да стане. Нарязаната салата слагам в подходяща купа
разделям, така че да стане като салата. Вижте колко приятно изглежда. След което слагам малко сол, по желание кой колкото обича. Хубаво кисело мляко е за предпочитане, защото тези, които слагат сметана, сметаната е сладка, много мазна, няма смисъл да си тварим организма допълнително с мазнини. Сложихме сол и кисело мляко. След което слагам доволно количество хубав зехтин, задължително хубав зехтин, или ако предпочитате някакво друго растително масло, и разбърквам. Искам да ви кажа, че ако желаете, може да сложите лук, може да сложите репички, каквото желаете в салата, но аз обичам само така. Салата и сол. Опитайте, много ще ви хареса. Става нещо средно между салата и таратор, само дето няма чесън. И така, скъпи приятели, дойде времето, в което трябва да оформим кюфтетата и да ги изпържим. Това значи големината около 50 грама, не са големи кюфтетата, и накрая леко ги удължаваме. Е такава форма да се получи. Колкото кюфтети излезат, толкова. Каймата е сравнително мека заради картофите, това няма нищо лошо. Характерното тук е, че се пържат без брашно. И много ми се ще накрая 2-3 кюфтенца да изпържа с брашно, да видя какво ще се получи, но определено ще следвам рецептата. Олиото вече загрява, тъй като трябва да се изпържат в малко повече олио, да речем в тигана трябва да има повече от 1 см олио, затова използвам такова малко тиганче, касаролка. Сложил съм решетка, на която ще вадя кюфтета, за да стават хрупкави. Трябва да се пържи на среден огън. Пускаме първите кюфтета и намаляваме веднага огъня на среден, защото ще изгорят. От едната страна кюфтетата вече са готови и започваме да ги обръщаме. Хванали са хрупкава коричка. Първите кюфтети са готови. Сега резих втория тиган. Когато всички са готови, ще направим презентация. И така, скъпи приятели, настъпи дългоочаквания момент на дегустацията. Ето вижте нашите кипърски кюфтета. Въпреки всичко, реших да направя две, които да бъдат с панировка, с брашно, останалите направих без брашно. Стига приказки, време е да опитаме кюфтета. Ще ги опитам така, както консумират тези кюфтета в Кипър. В едната ръка държат кюфтето, а в другата си капят капчици лимон. Вземем едно кюфте, така виж как добре е изпържено. Така, отчупвам от него, вижте вътре колко е добре. Слагаме от лимона. Искам да ви кажа, че е перфектно. Изненадващо добър вкус. Просто е невероятно, забележете. Много хубави кюфтета. Чакайте да видим как са кюфтетата, които са с панировката. Те би трябвало да са малко по-сочни. Малко лимон ще капнем. Те са още по-сочни, но не са толкова хрупкави отвън. Сега вече може да си гребнем и от салатката. Много е добра. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!